В допълнение към видеото за трихограмата показвам днес 28 юли 2024 година. Показвам доматите, които бера. Нито вижда се, няма нито един, който да е надупчен, а вече имам тута в оранжерията повече от месец. То виждат се тук. Няма наяден домат. Ето да покажа тук и големите. Още не озрели. Ето и тук е този домат също. Това е добранка. Ето тук растенията няма поразени плодове от тутата.